Здравейте, приятели байкари! Сега ще ви покажем нещо с моя любим приятел Калян. Дайте лайк и се абонирайте. Да. И да натиснете камбанката за много известия. Да. Чак долу. Айде, сега ще ви покажем невероятно нещо. Намерихме някакъв кокъл. Да, добре, че не от човек. Не беше на гробище. Брат, ако беше от човек, да го даха по телевизията. Беше чак там на другия ден на нощта. Не хора на Фламинго. Виждате къде сме. Виждате място. То беше точно натам. Да. Буквално той беше на земята и някое куче сигурно го е близнало. Или това е просто някаква играшка за дъвчене да си чисти зъбите. Да. Или ако го сърбите си дъвче. Да, намерихме го. И оставете... Къде бе? Разхождаме се. Кой е това в ръката ти? Кой е това? Кокъл, там го намери. Само къде отиде? Къде? Тук. Хора, извинявам се, ама той малко ме прекъсва. Добре. Айде. Чао.